Експертизата на вещите лица Мариана Ангелова и Димитър Байнов показва, че повторното броене на бюлетините от изминалия вод може да доведе до промяна в състава на Общинския съвет. Става въпрос за един мандат, който от България на регионите може да премине към Възраждане заради разминаване с 13 бюлетини. Променя се и Общинската избирателна кмота, съгласно вещите лица от 699, установени от нас от ОИК на 697. Или ако искате като общ брой действителни гласове за партии и коалиции, които влияят на Общинската избирателна квота, отклонението съгласно броението от вещите лица е намаля с 61 бюлетина, т.е. вещите лица резултата им е по-ниски действителните с 61 броя. Според жалбоподателите обаче са на лице множество нарушения. Марин Райчев от Ние идваме посочи, че само 32 от всички 152 секции в Хасково са били напълно изрядни. От партиите посочиха за СИК-ове с липсващи или в повече бюлетини, такива с един печат или без, незапечатани чували и други нарушения. Според адвокат Диана Делакманска има липсващи гласове, които не е ясно за кого са. Това вече променя целия изборен резултат. Ние виждаме не само, че ще има един мандат за една партия според вещите лица, но дали ще го има. Защото как ние ще докажеме, че тия 54 гласа, които липсват, всъщност не са точно на България на регионите. То това е всъщност нарушението, защото къде ще сложи съдията тия 54 гласа? За кого? Те липсват въобще. Най-драстичните нарушения според защитника са допуснати в село Козлец, където не можело да се докаже как са гласували 340-те избиратели. Пред съда днес Делакманска настоя вота да се обяви за недействителен. Целият процес е неправилно проведен, като мисля, че в случая секционните избирателни комисии са виновни за това, тъй като не са спазили законосъобразността на техните действия. Още от преди започване на изборния ден, в изборния ден и след това. Видеозаснемането е драстично нарушено. Просто то не върши никаква работа според това, което е указано от Централната избирателна комисия. За председателя на Общинската избирателна комисия Добромир Якимов опасност от касиране на изборите в Хасково няма. Нямаме основания, не се доказаха наличие на разпечатани чували, наличие на вкарвани бюлетини, имаме нарушения, ние не казваме, той се дължи на по-ниската подготовка, разбира се, на секциите, но общо взето секционните комисии си свършиха работата. Нямаме нарушения от категорията на съществените такива. Очаква се решението на Административния съд в Хасково да бъде обявено до една седмица. След това то може да бъде обжалвано.